Добър ден. На къде се сбрахте такива? На гости. Ти наредена, применена, съдече на сив кон ни качена. Какви сте гости, делник, понеделник? Ние раньше време знаехме, света неделя са одили на гости. Пак вие сега готови румни тогиена. У моята майка ден рождение, отадем при ней. Тъй се получи, че делничен ден рождение у ней. Рожден ден. Че отадем от тях. И сега как излява? Да не бих дошла и няма чиш и да знам, че отиваш на гости. Пак те да се обадиш, буля ли си, куче ли си, отивам у нашти. Как и то сега? Да изпратиш абир, че отадеш. Раз рожден ден, отивай. Отиваме, че закъсняхме. Чакай. Що пак си гологло? Да не си забратиш една касинчица като хазяйка жена ми? Моя мъж така ме обича. Той вика, аз ич нямам коса, а пак ти имаш. Носи сега. Пак си знаете какво да кажете му. За кого сама? Без Драгинко? Драгинко на работа. Отиди с голямата машина. Да. Как той сега трябва да печели рубли, момченци има, и момиченца, и момченци сега не има. Трябва много рубли да печели. Но ти раз трябва да отиваш, отивай. Той е твой мъж. Да, и сега като му роди момченци, ще готов на ръци да те носи. Чакай, закъснявам. Дай баба да си види детето. Отъчето, чинкито, вече се смяй. Бабинката, дам да ме спя една пясничка. Врощика лида, темна невидна, салавушки ни поют. Ой да-да-да, ой да-да-да, ой да-да-ри-да-ри-да-да. Ти, бате, видя ли какви времена додея? Като берумни, ние раньше време да ти рече свикървали, буляли, да ти рече нещо, чини и тъй. Наведеш главата надолу, мълчиш и правиш каквото ти кажат, а пак ти сега видя ли ги как? Ще оправи пътю и даже няма да те пита колко ти струва кожата. Какво да правиш? И разпуснала тая коса, видя ли га? Разчорли, всяка че китката Вера. Пате, ти помниш ли китката? Помня га тая пролетария, га помня. Но да, така обавица, то тежко да га забравиш. А те, като дочи се разидосам, то ми трябва ли? Знаеш какво ще ти кажа? Бъждай с старите стара, с младите бъждай млада, с децата да мясаш на дете. А това е моя позив до тебе. Да. Ти право казваш, бати. Алис, а те от едната страна да вземем, като има такава красива коса, що пък да ни ga покаже? Аз като съм от малка, косата ми рядка, тенка, моите дружки има такива дебели плитки, пък аз моята тененка една, като мишка опашка. И като доде ред за сватба да се жена, и си мисля, как же ме правят булка? Же додат да ми турят фата и аз с тая рядка коса. Мислих, какво да правя? Иди да ми доди такъв факъл, пък имахме един кон. Голям, красив, тати му викаше Султан. Той една опашка така дебела. И аз да взема, да му отряжа опашката и да си вплита
неговата козина в моята плитка. Майка стана на плитка, а тая е дебела. Красива, че блести. И тук додие ма направя булка, всичко както му редо. Никой нищо не ми казва, ние комата, ние дружките. Нищо, врави сватбата, врави. И тук младоженико, Петката, да ме покани на танец. Фанахме се двамата, танцуваме, кото, май гледат го той, няма. Кото съмръщи те. Аз си мисля, кони моите, уж съм млада булка, с нощи кепана и с дикалон съм се надушила. Той коте крути с носо, но нищо не му казвам. Ай, тук се свърши танецо и той ме пита, бати. Ме пита, май пиено, ти що те миришеш на фашки? Ма като се засрами, ма като си пуснах очите надолу и повече дойде, ни се свърши сватбата, ни се отида гост, и аз ги си издигнах очите и от тогия се зареках повече такива комедии да не правя. Когато ми Господ ми дал коса, такава и да си ga носа. И ете, си ga на врата, пличицата, колкото една дюля свречкана, си търковам кокчето, си забрада касичицата и ете. По-убавате, а да не измислувам никакви други дела. Фашки, моите момиченци. Ама главното ще кажа, да не миришиш на сандал. Да. Скъпи съборовци, бащината къща открива нова рубрика "Приказки за миналото". Днеска бати ще ви разкаже първата история. Тая приказка тая легенда, доде от отколешни времена. Като нашето село се викаше Шикерди Китай. Както и в другите села, в нашето село тоже имаше мигдан, имаше хоро. И един баща имаше два сина. И тук доде такъв ден, като синовете му каза: "Татко, нека да идем днеска да видим на хорото." Той им казал: "Тай, аз ви пущам, вие сте молодци, помагате всичко. Хорошо, но тук едно условие има, че вие трябва да се върнете двамата, по един да ни си довадите. Те, хоть и манинки още, но като кучлета в Сирията, тъй, да кажем такива, не са големи, но и не са малки." Всичко сразу разбра и му каза: "Тате, всичко ще направим каквото трябва." Както трябва. Да. Тие си додие, всичко нормално, се остана нашето поколение сега да разбере за какво трябва в това време да си дойдат тия двамата. Не по един, не по един, никак. По един това в това време беше очень тежко да си дойдат по един. Беше такова време. Драги суворовци, не бързайте да давате ответ, защото ответът на самом деле очень прост. Ви желая удачи. Отговору ще ви кажа на другата среща.